Здравейте, вие сте с моите придобивки, първа част. Нека да започваме. Този парфюм е на... мисля, че е на Beauty. Нямам идея. Подариха ми го. Този е на Charlie May. First Love се казва. 100 мл шенце. Ето как изглежда. Това е на Adidas за жени. За подмишници, когато сте потни и такива неща. Грациела за жени пак. Пак ми е подарен. Повече са ми подарени. То всъщност всички са подарени. Този е на Avon. Казва се Dancing with Stars. Поне така мисля, защото пише така. Може да се казва Ballroom Beauty, защото тук пише така. Ето. Как изглежда. Всички знаете крем здраве. Това е някакъв нов крем на билка. 100 мл. Anti-Age Hand and Nail Cream. Това е за ръце. И последното нещо от моите придобивки е на Refan I Love се казва Deep Cleaning Hand Gel. Почиства ръцете докато се в движение, просто си капваш и почиства. Това беше моите придобивки първа част. Дано да ви е харесало и до втора част. Чао! И дайте на палец нагоре ако ви хареса и се абонирайте за канала ми. До скоро!